Искам да ви видя горе колите! Готови ли сте за България? Да, всичко! Айде напред! Айде! Айде! Напред! Перски Борисов да не може да се справим цял народ, цяла нация. Значи какво трябва да правим? Да се събереме, да отидеме в тях, да ги извлечеме и да ги влачиме по улиците. Да ги влачим по улиците. В България всички други синдикати ще клепнат за секунди. Няма кмет, няма местен феодал, няма олигарх, няма чужда база, независимо какви са американци, гейци и така нататък. Когато народът има глава, няма сила, която да го спре. Ама за това България съм казал нещо, ако не стане за предки, няма да стане за 500 години. За това се прави бързо, бързо и рязко. Ще ходим ли в домовете? Най-скоро! Положение камионетки, олигарси, депутати, кметове се прибира в затвора, конфискува се до стотинка. Ходиме колонизиращите компании, всичките. Няма злато, няма мед, няма енергия. Всичко вънка. А до тези в Африка се пребориха банановите републики. Ние още спиме. Още спиме. Златото се изнася, медта се изнася. Китото изнася, водата изнася. Всичко коста. Всичко. Всичко. Златото да ядат. Абе, 30 години мизерни пенсии, 30 години мизерни пенсии, мизерни заплати, народът ни били вписан. Бунт! Бунт! Бунт!